ще станем със смях пред цяло топия. И никой няма да си поръча хляб от нас повече. Тогава си намерете нещо друго да доставяте. Пиявица падета! Вземете си пиявица за Ларинкса! Знае си, че ще ни потребвате някой ден. Тим Лиди! Моля се! Ами ако ти кажем, че може да те запознаем с най-известния човек в цяло Платопия? Бил Патингтън? Нашият вчерпорител? Не. Хлебопекаря. Задръжте малко! Познавате хлебопекаря? Пекарят на хляб, бащата на маята и майстора на тестото? Как иначе? Трес него, бе така! Как си, братле? Как си, братле?